Кредитен консултант предоставя необходимата информация за условията на кредита и различните варианти. При интерес на клиента се предоставят формуляр за кандидатстване и европейски формуляр. Всички документи за кандидатстване се попълват собственоръчно от клиента или съответно от поръчителя, ако е необходим такъв. Окомплектованите документи се изпращат до Overgas Capital на имейл credit@overgas.bg. След изпращане на необходимите документи, становище по искане кредит се дават в рамките на 24 часа от получаване на документите. Консултантът е длъжен, независимо от становището по искането за кредит, да уведоми клиента и в случай на одобрен кредит, клиентът предоставя удостоверение за лична банкова сметка. Продължаваме с сключването на договора. Договора за кредит и погасителния план се изготвят в офиса на Overgas Capital, както знаете. Кредитен експерт ги изпраща по имейл до консултанта. Документите трябва да се подпишат пред консултанта лично от кредитополучателя и поръчителя, като договора за кредит и погасителния план се подписват в 2 екземпляра, а в случаите, в които имаме и запис на заповед, той се попълва в 1 екземпляр. Всички документи трябва да са попълнени и подписани само с син химикал, като не трябва да бъдат коригирани или допълвани по никакъв начин, защото в противен случай ние не можем да ги приемем за валидни и да пристъпим към усвояването на кредита. Освен тези документи, кредитополучателя също така трябва да попълни и бланка заявление за застраховка живот, като това е една бланка, изисквана от нашата застрахователна компания. Застраховката е за сметка на Overgas Capital, затова ние държим на нейното сключване. В тази бланка всъщност клиента трябва да опише, че няма определени заболявания. Консултантът, вие попълвате декларация, подписи, че всичко това се е случило пред вас и по този начин удостоверявате, че всичко е коректно попълнено от ваша страна и от страна на клиентите. След това всички оригинални документи се изпращат по куриерска служба Speedy до централния офис на Overgas Capital чрез услугата икономична поръчка. Всичките документи, които трябва да съдържат тази пратка, са договор за кредит с общи условия, погасителен план и запис на заповед, ако е необходим такъв, оригинал на попълненото и подписано искане за кредит, копия на лични карти с собственоръчно написано вярно с оригинала, удостоверение за лична банкова сметка, декларация, подписи, опис на оригинални документи и други документи, ако са били изисквани в процеса на разглеждане на искането. Съответно, след това сумата по отпуснатия кредит се превежда по лична сметка на клиента в срок от 5 работни дни от подписване на договора за кредит. В случай на рефинансиране на задължение, Overgas Capital превежда служебно сумите за рефинансиране към съответните институции, след като клиентът предостави удостоверение за погасени кредити, остатъкът от сумата се превежда по неговата лична сметка.